Разбира се. Отваря. А, гледай, класика. Класика. Това е част от москвича, стелките. Но върви. Това е класика. Страхотен автомобил. 250 лена. Това е запазена марка. Тук липсват части, карбуратор, болтове. Жабка, какво ли има в тази жабка? Да ви... Няма нищо. Долто добре. Не работи, тромбата не работи. Това с какви гуми е? Летни, зимни? Няма значение за не. Те тогава са били дебит. А това покритие специално ли е черното? Асфалтова боя. Асфалтова боя. Да, да, да. Към старите автомобили. Ето, акумулаторът е сложен. Радиатора трябва да се смени. Аз ще го сменям скоро. Да. Трябва утре го смена, защото е заминал път. Всичко е точно. Добре. Аз съм си го приспособил. Това е така дъждовна вода. Да, точно дъждовна останала. Цяла вечер да. Снимам. Браво. Въпросът е да се запали само. Е, как? Бутнем, ако трябва. Много интересен начин се пали. С кабели. А, не. Може по-лесно да запали. Да, той има карбуратор. Да, той е карбуратор. Да не ме напръска. Няма, няма. Добре. Да не фръкне нещо да... Не, я... перката. Да, перката. Да литне. Не, да не литне. Това, перката да не запира някъде. Ремъка може да сменим. Ами това, да? Това може всичко да се смени. Въпросът е да запали. Огън е здесь. Чек, излиза огън нещо. Изложихте се малко, дай няма нищо. А малко? Малко, ще изчакам. Оп, внимавай да не тръгне. Мукача как е? Тръпнал съм. Супер, гледай, гледай, гледай. Ето е колата идва. Алуминиеви джанти ще изложим. Нали? Супер. И колко хубаво става тук. Гауди може да ни завиди. Толкова произведено изкуството е направило с тази техника, че да. Според мен един живот е малко за това количество неща, които е създал. Да, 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 страхотен. Много добре. Кой даде вдъхновението за този проект? В смисъл, как се роди от Гауди или... Водя няколко неща в Нова Бърси, едното от което е курс перформанс. Реализираме по един проект, като тази година идеята, която дойде от студентите, е да закупим ретро автомобил и да го колажираме. Наистина, минахме през какви ли не препятствия, за да се случи този проект. Преди 3 години исках да го осъществиме, но така и не стана, докато тая година студентите бяха много ентусиазирани и се случи. Много интересна самата история на москвича, взета от един човек, който след като почива, съпругата му го продава, а около може би 30 години той зимата го е пълнил със слама, за да може да го съхрани от влагата. И в момента, в който умира, жена му го продава и в момента, в който е трябвало да бъде разфасован за вторични суровини, мъжа ми минава, вижда го и го спасява. Значи тая кола беше в намерих в едно село и там в едни вторични суровини започнаха да я режат тая кола. Аз като отидох и казах, що я режете, да. Тя някаква баба. Тая кола е гледана страшно добре, била е в сеновал. Страшно хора са искали, защото тя е на 35 000 км, много запазена, но като е починал дядото, жените правят така. Всичко на вторични суровини. Да. А курниче нещо? Дали не, са използвали за курни? Той дори облицовал страниците. Да, а, лесново. Село лесново. Беше опакована с плат, за да не се съсипват вратите, вчера махнаха плата. Да, и всичко е като... Всичко е автентично, само тук е малко отзад, иска tender care от слънцето. Цялата ли ще правите? Да, цялата. Цялата трябва, да. Да, освен никела, само никел ще запази, фаровете. Къде ще се изложи този москвич? Ами зависи, зависи как ще изглежда, ако изглежда добре, естетически, може би, ще бъде на територията на Нов Български. Но сега е
извън територията на университет. С какъв материал? Ами, това е колажна техника, която е използвана още Гауди. От времето на елините. Не, Гауди го вкарва в... интерпретира го в един по-съвременен вариант. И всъщност разликата е в това, че по времето на римляните са използвани правилни мозаични обеми, а пък той по същия начин асиметрично ги е начупвал и колажирал. Силикон. Абсолютно технологията е на Гауди, но тя е ползвана и много, много отдавна по времето на античността. Влияние на мавританската, може би, и... култура. И въобще в изтока има страшно много застъпена колажната техника под различна каквато и да било форма. Това е част от цялата им култура. Отдолу всяка плочка се залепва с силикон, домакинския пък отгоре се фугира. Като фугата се избира в зависимост от цветовете, които сме подбрали. Ако цветовете са преобладаващо по-тъмни, се използва по-светли фуги и обратно. И в момента нанесен трябва да се изчака малко за да... Колко време ще издържи мозайката? На този москвич? Това става вечно. Вечно? Да. Значи може да се кара... Създава се една черупка, която даже може метала да изгне, но черупката остава. Може и в центъра на София да се изложи този москвич. Реплика от, нали, от соца. Разбира се, може да участва в... Паметник. Различни събития, свързани с... представяне на ретро автомобили, може... Той е абсолютно в движение. Колата като състояние цялостно е в доста добро състояние. Работи, движи се. Колко? Четири тактов? Четири тактов. Мотора е 1,550 коня. Движи се, също го подготвяме, тъй като още не е готов. Тотално за да се кара. С бензинче? Да, бензин. Да. Браво. Още малко и вече ще е готов абсолютно да се кара съвсем спокойно. Ми той ще стане произведение на изкуството и ще стане 1 000 000 евро, примерно, ще струва този москвич. 1 000 000 евро. Да. Той е първото, което не е подготвен за продажба. Но ще стане като произведение на изкуството. Това е важното за него, че е запазен, че ще може да се облепи целия с плочки. Тя върви перфектно. Проект, който няма такъв втори в България. Ето погиращата смес сега. Благодаря. Дай баланс, ще пробва. После се мие с вода, нали? Няма да, няма да ви остане по ръцете. Не, не, това е на водна основа. Водна основа, добре. След 15 минути трябва да се обере. Всеки предлага по нещо, но всъщност това беше идеята и на Светли, всеки панел да бъде различно колажиран. Да няма два еднакви панели. Да. И така ще се получи един колаж от картини. Все още не знам как ще изглежда накрая, защото на всеки етап го коментираме и го правим. Всички нихилирани елементи да ги оставиме. Да. Само металната част ще ни покрива. Преди 3 години аз имах едно такова намислене и желание, но тази година съвсем случайно се оказа, че тази идея в различно време е дошла в съзнанието на няколко души. Така че няма човек, който е родил тази идея, по-скоро цялата група. Този път ръководството ни подкрепи и успяхме да започнем. Ще видим до край какво ще се случи, но поне започнем. А европейско финансиране нещо? О, не. Парите, които са ни отпуснати, са 700 лева и в рамките на тези пари успяхме да се вместим, да купим материали, колата е купена за 250 лева. И сега е 250 милиона евро. Тази кола е буквално спасена преди да бъде разфасована и в момента вече на път да стане произведение на изкуството. Докараха с... Стария номер. Пътта помощ, да. Има ли автокаско? Съжаление няма. И това ще уредим. Но гражданска отговорност има. Не, няма. Абсолютно няма нищо. Нали, да. Факт е, че тя е спасена от нарязване и изобщо за документи не може да става просто. В смисъл, аз сега, ако я запаля, сигурно ще ме арестуват. Само трябва да си подготвите един стабилен отговор. Ще ме арестуват полицай. Да. Те сега се заяждат за всичко. Ще кажат, как може мозайка върху колата? Това е по закона, нали, направо те разстрелват, сигурно. Всеки, който види изкуството на Гауди, просто опъркан, пленен и винаги рано или късно има желание да направи нещо подобно. Особено художниците поне веднъж в живота си са минавали през тази техника. Да. Аз лично доста. О, красиво.
си. Имам няколко неща, които съм реализирала творчески с тази техника. То е удоволствие. Има нещо източно, докато го редиш, се успокояваш. Той е като вид терапия. Да, така. Да. Например, в Древен Египет мозайката не се среща, да, като технология, но навсякъде в изтока мозайчната техника е много силно застъпена. Супер автомобил. Екстра си автомобил. Това за 1 милион ще се продаде. До 10-15 дена ние трябва да сме го приключили. Този проект автомобил е много красив. Виждам, че се влага много усилия в него. Ти какво правиш точно в този автомобил? Сме, че си цапаш ръцете. Главен дизайнер. А ти казваш как стават нещата и Моника ги прави. Това от едно изкуство превръщаме друго изкуство. Така, всичко е оригинално, виж. Браво, как е? Измазан, гледай, тук се сипва бензин. Един ретро автомобил е спасен. Виждаш. И стареца ни гледа отгоре и е много щастлив, защото жена му веднага е дала на вторични сурени. Решила да изчисти миналото си. Да, за скрап. За скрап. А моторите да ни има нещо на BMW? Този си е стандарт и на москвич мотор. Идеята е всички гост-лектори от летището се взимат с тази кола и се водят право в Нов Български. Тя ще е рекламното лице на Нов Български. Колко километра в час ще ги возите от летището? Зависи. Гост-лекторите. Има ли климатик? Забравих най-важно. Това бе, подвеждаш въпроса, има си колкото позволява закона. Да, колкото позволява. Да, верно. Това е отговора. Колкото позволява закона. Има и Парктроник, сигурно. Разбира се. Съветски модел. Така, Парктроник. Парктроника е опа! Парктроник има. Парктроник. Опа! Движи се. Добре. Дай назад, така. А налагало ли се да спираш с крак? Ми не, тъй като няма с какво да се спира просто. Да. Ръчната работа. Перфектно при това. То с нея се спира. Стопове, ето тук ще се сложи чисто ново. Стопове върху. Сега са матирани и ще бъдат чисто ново. Ето аз бях в Холандия, да знаеш какво ви кабила си взяла. Добре. Виж какво съвпадение между блузката, която има фуги. А, да. И капака на москвич. Няма случайни неща. Човек прави себе си. Той е много здрав силикон, само че с нощ е валяло деш и малко... Влага. Разместило, да, влагата разместила, но сега... Фугата ще хване много здраво. Тази техника се може да се използва върху всякакъв материал, върху дърво, върху керамика, върху пластмаси. Независимо от това, че е бладисан метал, няма проблем. Значи, отдолу черупката е само корпуса. Mm-hmm. Като тя може да бъде всякаква. Има ли основа, след това вече се създава един пласт, който е много здрав. Добре. И този пласт е от самия колаж. Значи се начупват те големите, начупват се на малки парченца. Имаме ги бракувани, всякакви насени и в последствие вече ги... Да. Положим. Това е най-доброто място, защото сме в близост до атилетата. Да. Но, с това, че се създава това произведено изкуство, те се учат на тая техника и технология, която, както ви казах, е много древна. И могат да си опаковат цялата къща. Аз, примерно, моето атиле, цялото съм го опаковала в такъв колаж. И е много стабилно. Това няма разрушаване. Това е много така здрава техника. Това що се вади? Вода е попаднала. Вода и силикона не го държи. Няма, това не е никакъв проблем. И сега ще го хване фугиращата. Само трябва малко да изчакам. Но Моника продължава да си работи. Да, защото фугата го стегне, пари са давали за тази фуга. Фугата трябва да стегне. И после с парцалче махаме. Да.
много добра кола. Проектът е много български. Throw a stone in the lake, watch the ripples radiate.